казва групи. Здравейте ви, Боксерим, аз съм Експлод, тук при мен са Мартол, Мартол, Viper 751, Да бе, аз съм тук. Експлозив MC и Веном, който го няма. Веном. Така и това ми е втори епизод от MLGZ оцеляването. Не оцеляване! Това е втори епизод на Let's Play Minecraft. И в този епизод мисля да почна една мина. Нали така? Много ли си готин? Да, тук се правят, тия пичови се правят някакви страници във Фейсбук. Аз си Харесайте на Venom Фейсбук страницата. Правя му мазна реклама от сега, но... Харесайте страницата на Venom. И мой. С нея може да разберете всичко около Bay Creatures и Venom. И Mini Creatures. И Mini Creatures. И всичко, което ви интересува, майките ви, бащите ви, семейството ви, религията ви, всичко. Абсолютно всичко. Картинки, гифчета, Порно картинки. капки, порно картинки. Това е сайт. Това не е сайт. Голи снимки на терена. Чакайте. Секунда Venom да се изкаже. Изказвай се. Голи снимки на Андрея и Гарена. Ексклюзивно в страничката ми. Venom показва голи снимки. Кажи сериозно. Хората искат да знаят. Харесайте страницата му. Venom искаш ли да сложи линк в описанието? Разбира се. Че искаме. Гатни въпрос. Разбира се, че искаме. Няма да искам, няма да е. Що взях пържолата, бе? И на моята купа няма ли да го сложиш, бе? Ти още не си... Ти още не си я направил, искаш да че слагам. Направил съм я, направил съм я. Шпация. Аз мога да направя, за ти ще рекламираш ей. Ама се... И влезте в групата на Viper 751. Да, влезте и за неговата група ще има линк да му се не види. Така. Да ви кажа какво стана за сега. Търсех си къща, така, сега копая за мина. MLG. И да говорим пак за Channel Update в този клип. Channel Update, Шпац каза много яки неща, коментирайте, харесайте му страничката във Facebook, много яки неща твитва. Twitter само не ми я харесвайте там вече. Там вече е Там много... е шитнато от всякъде. Вие не знаете за какво става дума. А вие със сигурност не искате да Аз не знаете. знам за какво става дума, за какво става Еми, дума. по-добре да не видиш. Че пупнал и се е върнал на горято. Да. Той е гнусен мангал. Това е най-гнусният. Като Вайпа. Venom го писал това течи. Аз написах само и срах се. Не да напише, че било рядко. Си гнусен. На кой му пука, че и рядко. Мой да хората. На тия дед причиства тямата после. Бете се в гриза. Добре, какво да... Channel Update. Terraria с Viper 751. Какво говориш за мене, бе? Нищо не сме се разбрали, бе. Ти още не си ми платил за миналия месец. Няма кой да хоства сървъра, той ме вика да гласува, да прави. Той ли е сега мога да направя да ти го хоства? Очаквайте епизоди от мен. Той не сте го чули. Who is that flying се казва играта. Някаква... Майкъл Джаксън! И очаквайте епизоди. Сега, после, точно, не знам. Точно сега ще сложа снимка на страницата. Да, без да исках спрях клипа, извинявам се. Това беше фейл, спрях клипа. Що е? Що те фъкан? Картинката ще я сложа горе въгълчето в клипа линка. Venom, какво ще кажеш, а? Ще прави ефекти. Venom ще прави ефекти с камтасията, ще слагам линковите по екранчето. Боже, с твоите ефекти.
Добре. Е, Така, да ви кажа какво стана за сега. Копая и слан текстчър пака на Наруто. Да. снимаш ли още изрут? Какво да имам? Снимам. Аз съм си го направил като архив, този текстчър пак спокойно. Боби, О, мага, дрифтърчите от наградките. Пред нас. Пред Марто ходят какви ли нет цигани. Просто нямам думите. Ами познавам са от 10 години, бе. Да, аз Вайпър се познаваме от 10 години. Не очаквахте да кажа Боби, това, нали? Боби. Аз пък търся една А пък на Вен пясница. му викат Бобе, тейчи. Набили си Аз готи. съм в сървъра на Дяно. Не може да бъде, намерих Айран. Бич. Вярно ли е? Ни са и бай смее. Аз сега ще Абе, пусна. мачу е, Бориславе. Както каза за фъза, ще ви... Бият се в газа. Чуеш кой към ме? Мълчи, Бориславе. Много си забавен. Бориславе. Какъв си ти бе? Ала, Божидария, мълчи, защото се познаваме от 10 години с тебе. Тия дрифтъри тук много. Разбира. Много дрифтари. Това клип ще и за нищо. И вероятно няма да го качи, ще го ще го кача. Щото ако не го кача, уния ще кажат, тая мина се е читам с Word Edit. Яко. Веном, как се читва мина с Word Edit да ми кажеш, бе. Ще слушам коя песен да слушам, бе. Ще слушаме та. Не, Аре, ще бе, ти затворя, двама- ако слушаш. Коя? Ще ти затворя, ако слушаш. Добре, аз няма слушам. Аре, още двама човека да стават 50 човека. Моя бе. мен. Марто се рекламира шитавия профил. Никой да не му гледа профил, аз ви казвам. Да, Shut бе, the но fuck up. има порно картинки в неговия профил. Да, и сега си къщи влязат да го гледам. Аре, бе. Ягърска работа, значи. Добре, дами и господа, това е булшит. Тук ще засече малко, извинявам се. Тук ще се сече малко, вика. Да, оправям се мапа и... Знаеш ли колко фрейма му вади да ми са ни... Тук ще засече малко, защото такова. Ако искате епизоди на Принца на Персия, пишете. Ако искате, пишете коментар отдолу. Ако искате геймплей на Му, Веном, подчертавам Му. На Му заедно с мен. И с мен! Абе, Ти ти... може да играеш, бе. Не мога да играл! Изграл съм го, бе! Да, играеш от 2 месеца, аз играл 6 години. Кой ще... Тия ще играя. Shut the fuck up. Колко години играеш ми? От 10 години играеш. От кога се познаваме, от тогава играеш ми. 10 години, нали? Ми да. Ние от залата се познаваме. Основни съвети ще е клипа. Да, ние я познаваме са от 10 години. Добре, клипа ще е за основните съвети. Не мога да... Мълчу е, Даниеле. I'm gonna blowing on. Даниеле мълчу е. Омага! Мартине! Добре, аз се казвам... Марто отговаря му е, Марто отговаря му. Каже! Добре, Марто Вайпър отговаря. се казва Мартина, аз се казвам Даниел. Хайде, мълчете вече. Как ти ми? Я познавам са от 10 години. Мартине, знае ти ми вече. Кажи, бе, Мартиня! Кажи, бе! Аре, Мартине. Кажи, ако си даре. Я да видя омага, стигнах до 16-то ниво. Омага, за един клип е деба, мамо, деба. Някакъв пич потеглият Call of Duty моден нещо си там с 10 мегабайта баси удака. 49 гледания на профила ми, бе! 4 секунди, ще се качвам. Ние са от 10 години, бе. Добре, хора, ще покапая още 5 минути. Този клип ще стигна до Bedrock, то е ясно. То е ясно, че може да паднеш в дънжън.
Да, дънджан. Почнал съм да копая от 65-то ниво и сега съм на 16-то. Слам да си пича айрона, който намерех. Everything I do, I do. Yeah. Everything I do, I do it, baby. Двойното пакетче. Веном, там ли си? Кой ме пиши, бе? Марто ще прави рекламка. О, Там не. съм. Така. Влезте във Facebook, пишете Venom 961 News. Там ще видите един пич с очила. Ей, трашло. Ай, добре. Ще видите Venom на снимка. Ушит. Те все едно не са ми гледали. Те все едно не са ми гледали шоуто, човек. Не ще си правя реклама, моля, гледайте го, е така, имам в профил. Venom, ти кога ще правиш епизод 2 на Venom vs. Wild? Абе, той го и направил. Мързи го да коментирва, ние га Да, разсни. да разберете кога ще го направим, посетете профил ми, лайкните в страницата във Facebook. Значи, един пич ще копая до бедрок и туши мичи. Един пиш с очила. Знаете. Моля и са пичове, като правите адвенчър мапове, Не ги прети като някакъв мизерник. да намерите лайна вътре или нещо друго, защото вече ме омръзна. Тая мода с лайната е във веди експлозив. Умри експлозив. И утре ще правя нов Експлозив епизод. се зарови лайното в дърта и вече. Да, ама аз го направих, всички почнаха да копират. от Еми мен и да, почнаха даже да ти се правят. сра в някаква Добре. дупка, сложи дърт отгоре и... Абе, ти даже това не си измислила, само копираш джъмпови работи, такива глупости. Джампа сякаш ти си го измислил. Ами не съм го измислила, аз сама. Аз това лава! О, шит! О, май гад. умря. Ти умря. Добре, той, значи... О, слава богу. Умря, нали? Я. Някакъв има 4 за упада и една за ход, такова там. Кой има там, аз не знам кой има там, ама. Значи, да... О, лавата, шит, мен! О, умрях яко. Според вас какви са новите значки в V-бокса? Пишете Лайно. коментар според Това вас от какви са мен, новите довиждане. Прицаках се, но ще се опитат да се върна нещата. Довиждане.